Ние сме Митко и Петко от група Слънчева система. Казвам се Александър Малинов. Ето сертификат, който ми създадоха. Ние много се забавлявахме на всичките тези обучения. Правихме много интересни конструктори и също правихме хубави роботи. Станахме приятели, научихме много нови неща за Слънчевата система. Научих, че когато робот, например, прави лицеви опори, той има задвижност за скорост. Тук са му двигателите, тук има сателитни чиния, тук са сензорите, отдолу е световия сензор. Научих сензорите за допир, за разстояние и за цвят. И си прекарахме чудесно в тези уроци, които минаха и се надяваме до година да ни приемат пак. Децата първоначално първия час бяха много плахи, но да видиш искрата в очите им, когато правят програмата на Lego Spike и програмират самия робот да прави дадено движение или да се случи нещо с него, това е наистина вдъхновяващо. Много се радвам, че присъствам на това тържество. Всяко дете може да има зрънце талант, но ако го обгрижат, той може да стигне големи върхове. От името на Техническия университет филиал Пловдив искам да поздравя голямата оранжева фондация и школа Търсачите за техния празник. От първия час до последния бих казал, че те свободно могат да се справят без инструкции, защото едно от заданията беше без инструкции да си губят робот, който да засича разстояние, който да засича цвят и който да се активира при допир. Радвам се, че именно са избрали да се развиват в областта на технологиите, които за нашия технически университет са в основата на всичко и на нашето образование. Затова ние с удоволствие им подаваме ръка. Пожелавам голям брой деца да се включат в това начинание. На мен много ми хареса всичко, което правихме на роботиката. И другия път отново ще запиша. Задължително ще участвам през следващата година. Успешно преминах първото ниво и ще се радвам да ги видя отново на есен. Ще се видим отново в септември в школата на търсачите.